Здравейте на всички, аз съм Димитрикс хора и както сте видяли от заглавието, днеска ще играем нещо голямо. Днеска ще играем FIFA 17 хора и това искам да ви кажа, че е само демото, не съм си купил играта и няма да правя поредица на нея, може би ще има само един-два клипа на нея. Така че искам да ви кажа, че не разбирам нищо от футбол, не знам футболистите, знам само на най-известните, не разбирам от футбол. Искам да ви кажа, че FIFA не съм играл може би от FIFA, когато беше FIFA 11, FIFA 12, тя много старите версии, което беше преди хиляди години. Така че нека да започваме, само преди да започнем. Облека футболния екип, който е супер смотан и ефтин, но няма значение, важното е, че той ще ми донесе късмет хора. Така, The Journey. Започваме с Story мода на FIFA-та, изобщо ако е Story мод нямам си на идея. И какво е това? Тя футболисти изобщо не ги знам, тъй че... Не е много силно. Мисля, че аудиото е прекалено силно, но нищо. Може да се чувам малко тихо, съжалявам за което. Мисля, че играта също така е на ултра графики, ако не се лъжа. Did they spell your name right, mes petits? Как е това, бе? Тук Манчестър Юнайтед виждам екипите. Ха, разбирам ги аз, бе. Разбирам ги, бе. Хънтър, Уокър. То се е Хънтър, бе. То се е Хънтър, защото бях гледал малко там от един ютубър, като играе в FIFA и да, то страшно. Alright lads, I don't need to tell you how important a winning start is. Keep it tight, work hard for each other and the chances will come. We've all seen the team sheet. Walker, you're leading the line. Hunter and the rest of the subs, I want you ready. You're not there to get a suntan. Well, let's go and show these supporters what we can do, eh? Get 3 points on the board. A score of 1 for me. No pressure. Да не се притеснява момчето. Time to make my mark. Гарет, не го знам кой е този Гарет. That's us boys. Starters to the tunnel, subs to the bench. Let's look like we mean it. Чува са някаква музика отстрани, някакво такова се едно, тя знам, се едно някакви барабани блъскат. Не знам дали ще се чува на клипа. Ще играем срещу Челси. Плея с Тим, плея с Хънтър. Аз Хънтър, бе, аз контролите не знам, бе, като Хънтър ще играе. Един човек по-лесно се играе, отколкото като цял отбор. Аре да излез... Добре, няма му викаме Хънтър на този, няма му викаме Хънтър, ще му викаме Диметрикс. Ето и Диметрикс излиза на стадиона. Стамфорд Бридж. Англия. Лондон, мисля, че. Ако не се лъжа. Аз съм резерва, бе. Свикнал съм. Two exciting players, particularly somebody that the fans have taken to here. They're getting right behind him, I'm sure. So we've started on opening day at Stamford Bridge. Ще вкарат гол. Айде, гол за нас, бе, Уолкър отбелязва гол за Манчестър Юнайтед. Сега и Челси ще направят. Да, и Челси направиха. Между другото, ако става въпрос между Манчестър Юнайтед и Челси, аз сякаш съм повече за Челси. Повече ма кефе Челси, не знам. Не че ме покъде се ми тая. И Челси и Манчестър Юнайтед се са ми тая. Hunter or Mill? Ще загряваме, да, бе. Какъв Алекс Хънтър е? Той е Диметрикс, бе. Научете се как му името. Говорила, аз съм Диметрикс, кой да съм? Хората как ме знаят? Питат кой съм аз. Сега ще ме научат.
Като направи 10 гола тук. Welcome to the Premier League, son. Gaffer wants you to get after that back four. Centre halves are fading. Use your pace. Get in behind them, right? Get him behind. Ready, lad? Готов съм, шефе, готов съм. Just get me out of there. Надъхан съм, е. Just remember what we told you. Надъхан съм, е. Be your discipline. Ще ги спомням, ще ги ритам. Каква е Corner дисциплина? now left. On comes Alex Hunter. А, вижте, EA Sports, EA Шелив. Модерна работа. Бонус е импрес да пост. Значи, линка плей. Трябва да направи 10 паса, win the match, achieve, нещо си пишеш. Четах, както и да е. Както и да е, започваме. Диметрикс е на терена, хора. Диметрикс е на терена, подай тук. Сега почвам да ги лъжа, само гледайте. Ето е първата ми жертва. Ех, не можах. Подай тук. Искам топката. Good pass. Пас! Шут! Майко, за малко да вкарам. Майко! Corner for United. Той ако беше гол, хора, той ако беше гол. Вратаря. Бръскам вратар, бе. Подай тук сега. Стреляй! Няма. Те във въздуха много не мога ги хващам като са. Дайте, тук съм, хора, подайте. Дай тук съм, искам топката. Usually a crossing that. Мисля, че с Иса искаш топката да ми подадат. Не съм сигурен. Сега ще ги излъжа аз. And in he goes with the Тук tackle. съм. Morgan Schneiderlin. Подай! Hunter. Here's Hunter. Омага! Courtois. Що ни ритна, бе? Wasted opportunity. Майко, то що ни ритна, бе? Натиснах спейса, бе. Аре, бе, какво е това сега, бе? Well, we're playing mind games here as well as the actual game of football. Майко. Добре, хора, топката идва към мене. Сам съм. Подай, бе. Momentum with it. Как ще изкараш тъч, ти малумник ли си, бе? Кой беше този? Ball out of play. Положение за Диметрикс? Не. Да. Great place to win it back. Стреляй! Какъв беше този си стрел, бе? Significance. It's turned out to be a shot. Хари, бе, човек. Този не може да рита. Къде е рита там от въздуха? Now Дай Williams. сега. 7 more Сега minutes ще to го go. излъжа той. Да. Дай. Now Anthony Martial. Дай. Tackle here. Избиха я. Chris Няма Smalling. време, бе, човек. Аз изпуснах възможността. Michael Carrick. Manchester United moving Саш, into сега attack. гледайте какво ги правя. Стрелям от тук вкарвам. Аре, бе. Pressure this late in the game has got to him. Направо сега ще отида във вратата, ще му я напутам тая топка. Ще видите, че ви. Сега тук ще ги пазя, ако иска да връща да не може. In a great contest. And no one has got their noses in front now with 5 Аре, бе, minutes to go. човек, вземете им топката, бе. Трябват ми положения нямам. Разбирате ли ма? Morgan Положение Schneiderlin. няма. Now Аре. Така. attack building Знаеш for къде да Manchester подадеш. United. Аре, бе. Исках да подам на този нашия. And it's behind for the goal kick. Чакайте, трябва да си оправя контролите. Трябва да ги науча. Няма връщаш. Що ще стане Here's лошо? Willian. Аре, бе, време нямам кога да вкарам. Гол трябва да вкарам, аре, бързо. There's the ball in. Те ще вкарат гол That's без not a мене good тя. cross at all, and easy to defend. Tackle here. Сега тук трябва да ги направим. He can lay it off to the supporting player. Shot on. Шо? Goal. Вкараха гол без мене. Goal too. Вкараха гол без мене, хората. That could be enough Гол to без мене вкараха. Разбирате ли? Даже не съм докоснал топката и те си вкараха гол. Не ми подадаха. Трябваше да искам с като се искат. Ей, Руня, бе. Искам топката. Така, мерси за паса. Искам топката. Подай. Възможност за Диметрикс. Стреля! Аре, бе, човек! Аре, който е, бе? Как няма вкарам, бе, човек? Бих я правил в него. Искам топката. Дай ми я. Сега ще вкарам.
Давай, стреляй, бе! Аре, бе, човек, не мога да ритам, бе! Не мога вкарвам голове, бе! Не мога, бе! Не мога вкарвам голове, бе! 5 минути продължение. Аре, бе! Трябва да впечатля хората, бе! Подай! Ритай, бе! То сме излага. Нищо тъч. Подай сега. Подай, бе! Аре, бе, вазва излагаха, бе! Сега гледайте. О! Дай настигня! Аре, бе, човек! Колко хубаво му я взех, пак не можах. Сега гледайте. Аре, бе! Аре, подайте на Диментрикс, бе! Диментрикс е тук, бе! Голмайстора, бе! Нищо, че не съм вкарал още гол. Аз не мога да оцеля вратата. Подайте. Дайте, когато можете, колеги. Сам. Е, сега. Гол! Айде, Диментрикс карва гол. В продължението. Yes, бе. 3-1 за Манчестър Юнайтед. 3-1. Перфектен гол. Най-сетне. В края на матча, бе. В края на матча вкарах, бе. Айде. Още не има, бе. Те няма шанс тези вече, бе. Аре, бе. Още един гол искат да им вкарам. Още един ще им вкарам като искат. Няма никакви проблеми просто. Абсолютно никакви проблеми. Края на матча. Мерси. Вкарах гол. Изпълних си мисията. О, ето го гола. Перфектен. Не, той беше първото положение. Дет ми е избитей. Невероятно спасяване на вратаря от това, от Челси. 3-1, хора. 3-1 за Манчестър Юнайтед. Аз отбелязах един гол, асисто нямам, 7-2 рейтинг, 10 минути съм играл. И great goal scoring, тук някакви менеджер фидбак. Alex, a dream debut. Dimentrix, mola have imagined you'd be stood here talking with us today. A couple of months ago, you were on the fringes of the squad. Then a couple of injuries and suddenly you're on the first team. How does it feel to have scored on your debut? Значи чувствам се прекрасно, вкарах гол и се радвам за шанса. И не съм очаквал да си видя името на тениска, Диментрикс да видя на тениска. But you take it when you can get it. And I was really tough when the gaffer called my number. He thought that I could get a job done out there, and lucky for me, he was right. It means so much that he believes in me. An emotional day for you all Вярва around, в мен. Alex. Треньора вярва в sharing your мен. debut with your lifelong friend and teammate Gareth Walker. Специален момент беше това. It was a special Специален. moment for sure. I won't be forgetting it in a hurry. Няма да го забравя. Alex, the team comes away with a win. Any comment on the 3 points tonight? Значи 3 гола се вкараха заради мене. Аз дадах шанс на моя отбор да спечелят. Дадах им шанс. Ако не бях аз, те нямаха да спечелят. With 3 points better off for it. I'm just glad the bosses realize what I can do. Thank you, Alex. Thank you. Мерси. Мерси за интервюто. Приятно ми беше. Добре, хора, благодаря, че гледахте този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, дайте лайк, оставите по един коментар и не забравяйте да се абонирате за канала ми, за да ме следите всеки ден. Аз бях Диментрикс, хора, и вкарах гол. Разбира се, Диментрикс вкара гол и ще се видим в следващото видео. Peace!